цяла си ме некъде. Къде си бе? На фотопамет караме. А моето дете? Оставила съм и бил телефон, ма го загубила. Стила се пак за мен, защото нов си купила. Чух, достатъчно бързам да вляза. Някак си припряно, аз до входа се добрах. Нещо си пъсъл, храната отбеляза. Еферно страх от деве, бате, ма и се бързах. С нас, аз обслувам се на ума, тя ми вика смазен глас. Не стой като война на клечки, тръгни с мен веднага. Искам те запозная с страшен пичаген. Фиксира ме го въгъла, седи и гледа лошо. Очучето спонтанно почва да се лее мас. Тя шушни, той протяга си ръката и вика тошо. Приглъщам, че смърди на прас и отговарям спас. Сме в офиса, да ме кукенефа. Кръжи бъде клуба и гледа на това шефа. Не съм килата, майка, викам, не разбирам. От всичките му причета най-малкото си избирам. Аз имам си щастие, той бълъка пари. Не съм за 20 лева, щом си струва, но дали. Ей! Черта е треперите, чак пуши. Загубила търпение, но след това отпуши. Въщата си представам, ако ни види тук. Ме кари да ни е весела и постата е чук. Бавно се тътрия към нас сутринта. Чудя се защо ли пак си дадох телефона. Няма никога повече да правя така. Следващата сълта ще пием на балкона, бате. Се същ, дали ще са майни, шопи, софианци. Всяка курва дама излез от всеки мухлю мъж.